Четвърта част, защото пак ги обърках. Така, стигнали сме до тук. И според мен е много добре. Продължавам да подреждам. Следващия цвят е жълто. И почваме да го подреждаме. Хора, искам да видите само колко става. И цялата маниста е разделена ето тук. Много ми харесва как се получава. От жълтото има доста малкичко. И затова не знам какво да правя. Но какво да направим? По-добре така да бъде, защото имаме много цветове. Сега мисля да направя с черно. Така. Подреждам сега бялото, защото навсякъде има разпиляно бяло. И остават доста кладенчета, които са празни. Защото не знам, просто манистата ми стигна да разпределя. Аз мислех, че няма да се получи, изобщо няма да не стигнат. Но вижте, никога не знаеш в смисъл дали ще стигне. Наистина умолявам ви, хора, пишете в коментарите какви видеа да правя, защото аз вече не знам. И се абонирайте за канала ми, разбира се. Сега отделям ситната маниста, която е навсякъде, където има. Еми, жълтото е най-малко. Наистина да се признае, жълтото е най-малко. Хора, искам да напишете в коментарите хаштаг сам вкъщи, защото в момента гледаме сам вкъщи. Така, останаха ми ето толкова. Виж колко друго си купих. Добре. И остава... Ето е резултата. Остават 4 празни кладенчета. Доста напреднах. И това остана. Дано скоро да свърша. Като свърша, ще покажа крайния резултат. Хора, ето това е от мен. Да, подредихме всичко. Стана прекрасно. И това остана с някакви бокуци вътре. Много съм доволна от това, което получих. Затова, че абонирайте се за канала. И чао от мен. Бай!